Здравейте хора и добре дошли на анбоксинга на iPhone 17, обикновения базов модел. Според мен апгрейдът е доста необходим. Аз съм с 12 по принцип и сега най-накрая се взимам след 5 години употреба пак базов модел. Дали е чак толкова удобно, колкото твърдат и приятно хората. Бужи. Добре, не мога да излъжа. Не е нещо вау, но се чува добре. И време да видим как трябва цяло телефонът. Зеленият цвят първи номер, бе. Телефонът не се изглежда като бижу. Страхотно. И добре. И фракасва също много добре. Екзотичен даже би казал. По-добре се усеща от моя 12 със сигурност. Няма как просто. Ето го и новия порт. Да се види малко или много. Не знам светлината дали може да се види. Но наистина се усеща страхотно. Нека да махнем най-край фолиото. Да, не мисля, че нещо ще променя по бутоните. Не мисля, че има нужда, но както и да е. Се виждам и аз даже. Виждаме и новия ноч. Тук е доста така качествен. Виждате ме и мене, виждате телефона, с който записвам. Въобще не мога да се оплача, всичко е перфектно. Наистина браво. И така, приятели, продължаваме естествено. Няма как да не дойде поне с кабелче, което да е за тухата. Трябва да стане на нормалната тухла. Ето, аз имам една в момента, ще я пробвам, защото доста хора не знаят всъщност и хора, които заберат, че ще го поръчват, трябва да знаят все пак какво и що се случва. Така, нека отворим. Да, това си е хубаво опаковано. И естествено тук за SIM картата, кламърчето. Направили си го една идея по-така да се усеща комфортно. Виждаме, че кабел всъщност е плетен, това не го знаех. Това е много интересно, кабел ако е плетен, значи доста по-качествен. Не е много дълъг, аз свикнах с един дълъг кабел. Доста дълъг, може би около 2 метра нещо. Този е, не знам колко е точно, но не ми се вижда изобщо дълъг. Я да видим сега, всичко трябва да е наред точно така. То ключката се работи, както виждаме, и виждаме, че и нали, тук за първ път ще го сложа. Цак, влиза си перфектно и много ми хареса тук, че влиза максимално навътре. Нямаме ли стикери вече ябълка, Няма ли стикери ябълка? Вие, аз това не съм го отварял. По този начин никога не са ми дали така разписанието. Интересно. Естествено, тук ни разясняват някои неща, които хората ги интересува. Това беше всичко от мен. Надявам се ви е харесало. Ако е така, се абонирайте, харесайте видеото. И да, ще се видим до следващото видео.